искам да благодаря на всички за присъствието днес. Събрали сме се по един много важен и радостен за старозагорци момент, а именно присъствието на световния шампион по класическа борба до 84 кг, Христо Маринов, който е наш съгражданин. Искам като областен управител да изразя своята голяма благодарност за това, че дига имиджа на нашия град, не само на България. И трябва да се знае, дето се каза, къде му е минало миналото. Къде е израсъл. Да благодаря на неговия треньор, първия му треньор, господин Манев. Да благодаря на настоящия треньор, който е до него, за това, което са направили с този талантлив младеж, да са го докарали до нивото, до там, да стане световен шампион и заплаха за всички в неговата категория. Предполагам, това ще се случва и в следващите няколко години. Малко са хората, които радват българите. Аз съм сигурен, че обединението, което направи Валентин Йорданов в Федерацията по борба, от това, че всички имат желание да и работят за издигане авторитета, отново авторитета на българската борба в световния спорт, е много важен. Така трябва да бъде в другите спортове. За съжаление, на много места това нещо куца. Освен сегашния световен шампион, освен Станка Златева, има хора, които и в други спортове все още продължават да не радват. Вчера и Димитър Бербатов направи един фурор на стадиона Манчестър Юнайтед, където, дето се казва, сам би Ливърпул. Трябва да се радваме. Това радва българина. Затова сме благодарни, господин Маринов, за това, че издигнахте на пиедестал нашата родина, Стара Загора. И затова искам лично, от мое име, да ви връча един плакет на областния управител, с който да изразя мнението на всички живущи в Старозагорска област, че вие сте един достоен и граждани на България, заслужавате много награди. Надявам се в близко бъдеще това да се случва. Заповядайте. Искам да връча и това е всъщност грамотата, с която удостоверявам с почетния плакет. И по една грамота на двамата треньори, на господин Манев. Това ли е на господин Манев? Това е на господин Добрев, първо на господин Манев. Благодаря, господин Манев, още нещо желая. Още много такива талантливи деца да подготвите и да ги доразвият другите в националния отбор. Заповядайте, живи и здрави да сте. Още веднъж искам да благодаря на всички, които следят сайта на областния управител и от преста са днес тук, за да връчат своите благодарности към световния шампион, а именно депутатите от политическа партия ГЕРБ, председатели на клуба на работодателя. Трябваше, доколкото знам, и от управителния съвет някой да присъства. Не знам, вие сте упълномощен. Сигурен съм, че това, което ще стане на следващата сесия на Общинския съвет, е много полезно, именно предложението за това господин Маринов да стане почетен член на област на община Стара Загора, което съм сигурен, че ще бъде подкрепено от всички, защото когато в такива моменти трябва да се обединим и да избегнем политическите пристрастия. Още веднъж благодаря на всички. Давам думата на господин Тодоров, който да връчи своите приветствия към световния шампион. И накрая предполагам, че вие ще кажете по няколко думи. Просто и да бъде казано, че да е малко този успех, който е достигнат. Благодарност към треньорите, към бивши и настоящи за тези успехи. Как да се случи. Искам да кажа само това, че се радваме и се гордеем като старозагорци, че имаме такъв съгражданин, който да издига името на Стара Загора, който да жени успехи по света
и да доказва, че българите са силна нация и че школата по борба, която има България и Стара Загора, е най-добрата и въпреки състоянието, в което се намира държавата, хора с упоритост, с таланта си и с потта си успяват да завоюват много победи за България. Затова искаме депутатите от Политическа партия ГЕРБ да благодарим за този успех, гордеем се с вас и да подкрепим, макар и символично, с един финансов жест, световния шампион. Добър ден от мен. Изключително съм горд, че мога така от името на целия клуб на работодателя в качеството на негов председател да бъда на тази среща. Всички ние от клуба следихме много внимателно изявите на Христо, но сме горди с него. И така му пожелаваме една олимпийската тафлондон, която ще бъде завършена така прекрасна на цялото начинание. Така, с един поздравителен адрес и парична награда сме решили да го подкрепим. Благодаря ви. Горд съм също, че съм от Стара Загора и се надявам за в бъдеще да ви радвам още. Аз искам Нецо да постигне всичките световни върхове. Сега е световен шампион. Пожелавам да стане европейски и олимпийски шампион, защото той може и го е доказал като истински българин. Които се сетиха за Христо, които го уважиха. Наистина той направи един подвиг и накара толкова хора да се чувстват горди, най-вече хората от Стара Загора, откъдето Христо е произлязъл. Защото в днешно време да направиш такъв подвиг наистина е много голямо нещо. И като имаме предвид, че той е само на 23 години, наистина ако той има късмета и щастието да се запази от контузии, да се подготви, може да се очакват още много големи успехи от него. И хубавото в случая е, че той продължи традицията на Старозагорската школа, борцова, която доказа сетен път, че има последователи. Преди това беше Явор Енакиев, който също зарадва. Сега е Христо Маринов и да се надявам, че и занапред, че има още такива млади момчета. Ти самия си от нея. Да, също съм от Стара Загора. И мисля, че това наистина са едни страхотни моменти, които трябва да се даде дължимото и Христо ги заслужава. Още веднъж благодарим. Здраве и много, много здраве. Някакво нещо ще бъде. Бърбатото имам автограф. Други важни личности ще ме приятно да се получи от вас един автограф на време, когато не следващия път, като дойде, аз не знам да се е. Еми, може ли една снимка да направим? С два мако треньори. Добър работодател, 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 добър работодател
за бъдеще някога да имаме резултати в тази система. Тя като трябва шампиони, тя като трябва пример.